И затова се получават такива локи. На тази иначе безименна улица в Младост 4, локвите са най-голямата забележителност. Нашата задна конушку пелите. Lazım kızana gelip Aperetmediler, gene aperetti, gene sürekli parçası kalalım. Много върди. Улица без шахти и асфалт и ето ти локви, които с вода от месеци. Птиците разнасят хайвера на главите, затова локвите гънжи от малки жаби, попови лъжички. Обещават да защитят локвите, преди по-големи лъжички да са станали на жаби и да плотнат из квартала. Вали? Димитър yapacağız? Yapıyorum. Nasıl yap? Başka telefonla. Ya. Gene bir konuşanlar konuş. Köçek oynayın. Добре, нашия номер yapamam. Lazım bana kamera başka. Ne oluyor? Gittim. Всеки момент ще трябва да види. Стига това. 2 минути да стане повече. Ти можеш да направиш видео цял ден. Аз Не мога повече цял. 2 минути, 32 минути ми дава. Стига му, само рекорда снима. Да видят на първо място 44 хиляди.